placi rusanke na placi se няма вече мила русанке. Добре дошли на концерт от Извора, на жреците на българската жива вода, фолклорен ансамбъл Гайдуница от село Подем, читалище Просвета, 1907, община Долна Митрополия. Сега готови ли сте да пием от извора? А от извора да пиеш означава да се потопиш в мига, защото водата е винаги жива. Тя извира, тя се движи, тя живее. Сега на сцената, като чиста, бистра изворна вода, ще се излеят истинските, живите, изворните момичета и момчета от Подем и Плевен, фолклорен ансамбъл Гайдуница, изворен фолклор от поречието на Вита, Плевенско, Долно Митрополийско, Долно Дъбнишко, до Дунава чак на север, 35 години по-късно. Но какво е времето, когато днешният фолклорен театър в 3 действия ще ни завърти назад, ще ни върне хилядолетия в зората на мита, когато времето не е линия, а спирала, когато краят е ново начало, когато годишният кръг се завърта и започва от Гергьовден до Димитровден и от Димитровден до Гергьовден, а житейския е също един затворен кръг, без начало и край, като оня кръга на живота на Захарий Зограф от Преображенския манастир. И когато по Гергьовден слънцето спуска люлки да се взема мома за жена, когато на Ивановден земните мъже се побратимяват с огън и вода, когато на сватбата изгрява невестата и по червеното и було целият свят се преражда, тогава започва приказката. А ние сега, заедно с фолклорен ансамбъл Гайдуница, ще потърсим отговора на въпросите. Пари ли огъня? Блика ли извора? Как се чука черпипер? Омай, докараме вече, бе. Я да видя да те изяваме. Жените нещо се бават, те остават рано пък идат. Те ги бе! Ей, това време, че сте да ви празниче! Ей, да сте живи и здрави, бе! Добре сте дошли! Хубава я? А я сега да ни попеете малко, па да не закичиме тази люка. Гергьовден! Архивни снимки от 1993 година. Камерата на Цветан Колев е документирала участие на ансамбъла на Митко Иванов в Международния фолклорен фестивал в Сидмут, Англия. Пее Радка Христова, свири Веселин Христов, фотомигове, дефилета, хора на открито, коледари, ето ги и учените, професор Тодор Джиджев, Георг Краев.
Греховна магия. Консултант на филма е Митко Иванов. Виждаме го в танца, в ритуала, заедно с танцорите от Плевен. Там Митко Иванов основава един от първите любителски ансамбли за изворен фолклор през 1978 година. Завъртат ергените около момите сватби и веселбите име! Мятете оругли си, да се мятат хуеви по булките! Заради това разораване е и прескачането на пречистващият огън, което прави мъжете и жените безгреховни, готови за нови прегрешения. В една студена ноемврийска вечер на 70-те години, някъде 75-та, аз попадам в Плевен и търся едни специфични маскарадни игри тук, небезизвестните луди булки. И в Плевен питам как да се стигне до село Голянци. И попадам на някакъв момък, викам, бе момче, така и така. Как да стигна до Голянци? Ми тъй, ти кой си? Ми викам, какво правиш? Ми казвам какво правя. И всъщност така се запознах с Митко Иванов, царство му небесно, и станахме приятели. И много трудно беше като приятели да говорим за неговата невероятна работа. Години след като ансамбъла на Митко Иванов печели Златната братва, Гайдуница се завръща с Сребърната. Ансамбълът, създаден през 2006 от Людмил Стефанов и днеска радва почитателите си, самият Митко го е благословил и е дал за ансамбъла част от своята безценна съкровищница на събраните от него костюми от Плевенския регион. Днеска да ни гледат, да ни попеят малко. Имаш ли чакмачи да се фали така? Така. Я да видим. Браво на тебе, бе. Не ги чувам. Пеят ли? Не пеят ли тези жени? Къде са? Идат ли? Бре! Днес ансамбъл за изворен фолклор Гайдуница Подем продължава традицията. Това са кадри от участието им в Международния фолклорен фестивал в Закопане, Полша, през 2013 година. 25 години след като ансамбъла на Митко Иванов завоюва Златна братва, Гайдуница се завръща с Сребърна. Ансамбълът е създаден през 2006 година от Людмил Стефанов, единственият професионален танцор и хореограф.
винаги съм се стремял да не се меся в онова, което прави той, защото като изследовател за мен беше важно неговото умение да превръща класическия фолклор в сценично изкуство. Много сложен занаят, много отговорен. И другото, което той беше тънък познавач на нещото, което наричаме носия. Всъщност аз не познавам друг такъв специалист, какъвто беше той. И в моята работа по-нататък винаги съм се допитвал единствено и само до него и съм вярвал единствено и само на него, на онова, което казва той. Митко беше чешит от всякъде. Той беше способен да обиколи цяла България, за да намери не знам си каква престилка от не знам си кое време, така на не знам си как си. В цялата тази безумна любов към онова, което наричаме българско, той беше един нормален човек, без да се фукняви за невероятните умения, които имаше. На Великден, денят, в който е изкупен грехът на Адам и Ева, избоява желанието за сливане на мъжкото и женското начало в една еротична игра за дявка. Яйцето на живота трябва да се спука, за да може той отново да се роди в грях, тъй както си е било винаги. Години по-късно го поканих в университета нашия да преподава носия и резултат беше невероятен. Децата, които бяха напълно, както повечето български деца, напълно деетнизирани, бяха, как да кажа, възпламенени, може би е думата, към чудесията на онова, което е древното, класическото в нашия фолклор, в нашите народни умотворения. Всъщност Митко беше чиляк, който самия той беше енциклопедия. Той носеше, както казваме учените, той беше носител на фолклора. Много изгубихме с това, че той си отиде твърде млад, но ансамблът, който направи, всъщност това не е ансамбъл, това е много по-сложна структура. Ансамбли са онова, което правят националните ни ансамбли. Там всичко е ансамблово. Всички са еднакво високи, еднакво трътлести, еднакво усмихнати.
Докато това, което правеше Митко, то беше близко до представите ни за живото, за живата старина. За да няма зли прокоби, сватбата е предшествана от магия, която специално предпазва младоженеца, за да не остане девствена булката земя, а да бъде разорана от мъжката му сила. Много люлки съм направил, Знае се. И много жени полюлак! Знам. Моят син, Ночо, Да ще пи здрав. порасте вече. Порасте, това му лечи, бре. За жени Айде, ама искам днеска, на този празник, аз да му навия пояса, а бяка му ареса някоя, бе. Ще го ареса днеска се прави тази работа на Гергьовден. Пояса кълпака е река. Като мине по чершията, ще е за жене. Айде, Манолчо. Стегни го. Да видиш сега. Стегни го. По Гергьовден поясът на момчурляка е запасан. По Коледа с ритуалните коледни песни и боенека е обиколил селото и селото го знае вече като ерген. По седенки и беленки ще го опознаят и припеят и момите. И ще стане мъж, готов за годеше сватба. Мъжът е ораче сеяч. Здраво орало и съдило и невеста под червеното було. Тъй магията на живота се ражда и преражда пак, като слънчевата люлка по Гергьовден. Много ми липсва неговото умение да претворява, защото най-интересно беше, правихме един филм с него, Греховна магия. Невероятни са неговите хора и невероятен е самия той. Самата група, самия ансамбъл за изследване беше невероятно интересен, защото това бяха буквалния смисъл градски хора. Те знаеха, че са българчета благодарение на Вазов и стихотворението на Вазов "Аз съм българче", и попаднали в тази група, в този магьосник Митко, той успя да ги превърне баш в българи. Сватбата е кулминация на свободното общуване между мъжете и жените. Булката и младоженецът са повече пасивни участници в празненството, разлудувано в тяхна чест. А когато мъжът отива вече не на игра, а наистина да разоре своята булка, съдбарите се отдават на буйно необуздано веселие. То подсказва всичко, което става в брачната стая и повдига еротичното въодушевление на вечерта. Това, което наблюдавах тази вечер, с това умение на Людмил да върви по стъпките на Митко Иванов, е за похвала.
Затова, защото съвременната българска култура, доколкото тя е българска въобще, липсват точно тези оазиси на старата българска красота. В тези представления има един невероятно красив наивитет, което ще рече естествено. Да не забравяме, че наив значи естественото. И именно тази естественост ги прави неповторими. Дай Боже по българските земи да се нароят. Макар че ако се нароят още, неповторимостта на този ансамбъл ще изчезне. Булката е честна, плодородието остава в дома на младоженеца. Новото семейство встъпва в правата си и ще ражда поколение. Затова трябва да се изгорят чучелата на свекъра и свекървата. И отново с пълна сила се завърта хорото на живота. Хорото продължава, гайдуницата пее, танцът се вие и Митко е там, жив пак. Гайдуница. Гайдуница играе, с тях продължава историята, традицията, празника.